Следващата група побити камъни за днес. Кариера Запад. Едно време тук е било кариера. Военен охраняван обект. Какво са дирили военните, не знам. Виж ги как са издълбани от четирите страни. Всеки камък има по една такава ниша. Виждаш ли? Всеки един. Пет камъка на кръста. Аз ти казах, че не са много, обаче са интересни. Виж отдолу. И виж, всеки един има по такава ниша от всичките страни. Скивай сега тук запада, като го огрей. Очи, глави, каквото се сетиш. Виж го стареца какъв е сърдит. Ага. А? Да. И ще направя като могила тук. Ле, как? Не естествено е натрупана, виждаш ли? А то с камък какъв е бял мрамор направо. Зато е било кариера тук и такива камъни едно време. Даже има ръкайца. Да, е забравена. Едно време тук военните било е такава кариера, военен обект. А Дашка? Тази дупка не знам колко е естествена, обаче гледа на запад, видя ли? Те от века тръба. Виж и там и другия и той. Малко са, наистина няма десетина. Голямо това ли? Иска гаса и вайна. Ето, може би от тук да мине слънцето на залеза. Видя ли? Виж, точно там е. Като падне долу, да залязва, може и да оцели дупката. Виж, пак е изток-запад. Виж как са като могилки. А тук енергията как я чувстваш, брат? Чакай се да спа. Смачка ли та? Да. Виж, той като древни такива руни. Виждаш ли? Топукви. Да. Я записвай за места. Вихари хът. Като хът. Да, бе. Не там като хът. Той. Ага. И Х, и К. На. Да, бе, виж ги. Ето той е като на. Като Т. Даже има тук кръст. А, да. Къде? Да, бе, виж, наистина стана кръст. Ти да видиш. Г. Къде е гът? Ще намерим и гоголицата тук. А, то пък виж го е. Ей, то се централния алтара, сигурно, а? Прилича на глава на жаба. На жаба и пак виж на къде гледа запада. Тук сме противоположната страна. Там всичките гледат на изток, тук всичките на запад. О, тук има път. И май води към другите побити камъни. Да, бе, оттам ако бяхме тръгнали надолу, минаваме през острия връх, въртиме, има жълта маркировка до някъде, после тук през къде са прокарвали те стълбове, има пътека насам и то се пътя. Масата ли?
Тя више отгоре, пак как се образувано, сякаш гледай се едно е сложено на софрата, човек. И виж е там оня как е отсечен, виж той е бил по-прав и голям. Виж отгоре? Да. Чат? Срязан. Направо срязан. Как? Черното ли? Да. Може и то да е, да. Я да го видим то с отрязания. Идвам. Не, хапай. Дай моя, дай моя. Той е гъбата, бе. Чак се разкашлях от вълнение. Я да го видим и това. Двете очи. Добре. Тук излъчва топлина самия камък. Интересно. И последен обзор. Ето и тук е главале, лицеле. Скъртен. И това е края на днешното видео. Ако ви е харесал, ударете палеца, абонирайте се, споделете, коментирайте.